Градоначалникът на Несебър Николай Димитров, заедно с кмета на Оризарен Неделчо Недялков и представители на отдел и инвеститорски контрол към общината, посетиха новостроящата се част на детската градина в селото, за да проверят на място докъде са стигнали довършителните работи и да планират дата за официалното откриване на новата пристройка. След обстойния оглед всички изразиха задоволство от свършената работа. Въпреки желанието на Общинска администрация да открие новото крило на детското заведение на 14 октомври и да направи още по-вълнуващ празника на Оризаре, бе констатирано, че има още детайли за довършване в новостроящата се част. Очаква се в най-кратки срокове пристройката да отвори врати за своите възпитаници. Празникът на Оризаре тази събота ще започне от 14 часа и ще зарадва жители и гости с фолклорна програма.